Здравейте, вие сте с мен Десислава Каранова и с Code Fashion TV. Тази вечер се намираме на поредната вечер на стила, организирана от Академия на модата. Вечната дилема – мини или макси? Останете с нас, за да разберем. Професор Любомир Стойков, здравейте! Тази вечер темата е вечната дилема в избора на дрес-код за жената, мини или макси. Разкажете ни малко повече как решихте това да е тематиката на тази вечер и на какво ще се насладим днес. Това е една безкрайна тема. Мини, макси или защо не миди. Така или иначе, макси модата, тя от край време има дълбоки коловози в визуалната култура и в историята на стила, докато около мини-полите, така наречените мини-жупи, има много митове и легенди. Смята се, че създателите на този стил са Мери Куант в Великобритания и Андре Кореш в Франция. Любопитното е, че Мери Куант изобретява този стил, като вижда една своя приятелка, която чисти в дома си и е досана, че дългата пола и пречи, я срязва и тя извънш вижда колко секси, колко хубаво, колко интересно и атрактивно стои тази вече къса пола и решава да я лансира. Андре Кореш пък, повлиян от Кристобал Баленсиага за повече свобода на движението, решава да лансира една едновременно геометрична и къса мода. Както и да е, в крайна сметка те не успяват да се разберат кой е първооткривателят на мини-модата. Самата Мери Куант казва, не е нито Андре Кореш, нито аз. Мини-модата е открита от улицата. Разбира се, далеч преди тях има наченки на този стил и през 50-те години, даже и през 20-те години на 20 век. Но най-забавното е, че 5000 години преди новата ера, вече този стил е бил, така да се каже, в употреба, тъй като археолозите са открили фигурки на жени, облечени тъкмо с такива къси тоалети. Това, което аз очаквам тук тази вечер ние да обсъдим заедно, да коментираме, да спорим, да дискутираме, е в каква степен този стил е обвързан с естетиката, но и в каква степен с обществото, тъй като феминистските движения по света отдавна са взели този стил под своя егида, тъй като това означава разкрепостеност, еманципираност на жените. Други пък го смятат за символ на сексуалната революция. Джаки Кенеди, Бриджит Бардо, много други, сега се сещам за жената на Джордж Харисън, прочутия Битъл, лансират този стил. Любопитно е как във времето той се възпроизвежда, разбира се как властно в края на 60-те и 70-те години се намесва макси модата, как започват да се редуват. Във всеки случай една изключително важна, изключително значима тема, тъй като в модата обемите, дължините, цветовете, кройките, силуетите, те са ключовите компоненти на конструкцията и на стила. Много е важно да отбележа, че едни от най-добрите български дизайнери ще покажат своите виждания за мини и макси модата. Сред тях ще отбележа имената на носителките на Златна игла Албена Александрова с мадам Рушав, също така Радослава Лазарова и нейният бранд Блинк, както и Аксел Харди. Ще видим също така и интересната версия на Радостина Илиева от модна къща Алегра, която разглежда пък мини стила в булчинската мода. Това не е някаква лекция, която професора ще изнася пред студентите, нищо подобно. Аз ще бъда много любопитен да чуя мнението, да чуя аргументите и контрааргументите на стила, както и най-важното за мен ще бъде как ще бъдат облечени гостите тази вечер на тази вечер на стила,
Мини или Макси, която е втората проява на социално-културния проект на Академията за мода, тези така наречени джем сешени. Мога, ако искате, имаме време да ви разкажа два вица за мини модата. Разбира се. Добре. Единият е... Той е свързан с едно мое кратко определение за мини модата, именно, че мини полата дава Макси възможности, т.е. късо, но с дълги възможности. А другото е, двама приятели се говорят, един казва, бе, ти знаеш ли, че моята съпруга от една стара нейна пола ми направи вратовръзка. Другия казва, това нищо не е, ти знаеш ли, че моята от една стара моя вратовръзка си направи пола. Така че много вицове има за мини модата, или пък както Уинстън Чърчил казва, мини модата е безпрецедентна в историята на облеклото, тъй като с минимален ресурс разкрива максимална гледка. Благодаря ви много за тази изчерпателна информация. Ние нямаме търпение да се насладим с интерес на очакващите неща от вечерта.